Здравейте, потребители на YouTube, аз съм Иван 47 и това е едно сървърче на един мой приятел с Хамачи го е направил. И така. И се оцелявам в него. А който иска да играе с мен, да снима да оцелява с мен, и да снимам и клип. И хич не ми лагва. За V-Box ли е това? Не. За YouTube казах. В момента клипът ти работи. Докато говориш с мене. И така, върнахме се. Да, ама ти се чуваш. Е така. Сега да чупим малко дръвчета. И ме мързи вече да правя клипове, но както не. И така. И да, абонирайте се за мен. Така. Да ви кажа. Харесайте го, така нататък. Скайп са ми бъде в описанието. Само това да ви кажа. И ама да знаете, че той е с Хамачи. Само това да знаете. С Хамачи и Сори. Който има Хамачи, да ми пише по скайпа. И така, и се чува къде живея. Да, разбрах. На това тъпо дърво. Мразя да чупа дървето тук сега. Стига си връщалкът някакъв тук. А ти снимаш клип в момента и твоя глас се чува. Какво направя? Извинете, но тук е един по скайпа ми е тук. И не се чува звука и ми кажете как да си го оправя. И така. Един ли? Ти на мен ли ще ми викаш някакъв си там, Един. И на него съм сложил скайпа. Да ти го сложи ли? Не. Добре. Оф, и аз... Какво да ти ми го написал, Ай, пито! Не го ща. Що? Не, това второто сървъра ли? Да. И аз вътре съм оунър. Какъв е този сървър, Шара на бели точки. Има не друг. Не. Има на... Шарен! Върнах ми се и знаете, че си говорих. Сега ще нападна. Така... добре, готово. Всякъде бях. Да, тук бях. Гледай. Oh my god, shit. Oh damn, shit. My god, oh my god. Не ми обръщай внимание, само си говоря. И така. И пак ви казвам, който иска да ми пише по скайпа да снимаме заедно. Така, да, и също кажете ми как да си оправя бандикама. Другия, че някои хора не се чуват, когато снимам. Защото искам да снимам с него и правя клипа и после го изглеждам или му го чувам гласа. Пък само мога да си чувам. Сега за клипа ли говориш? И така. Йо? Чакайте. В Майнкрафт ли снимаш? И така снима. Майна вече хищ не ми лагва и така мисля малко камък още да събера. Тя се наместа. Опа. Айрон. Сериозно трябваше да си направя кирка. Така, клипа се е кратък. Само това да кажа. What the
Какво е? Всякъде ми е тъпото дърво. Ето. Така. Майна. Виж какъв кръжен съм. И така. Първо искам да убия това прасе. Мирай! Умря. Окей. Oh no. No. Oh no. No. Камикадзе. Така. И очаквайте клипове на мултите в талто и който иска с мен, така нататък. Опа. Oh yeah, man! Oh yeah! Сигурно това ще е най-гадиното. И така, още 2 минути се снимам. Знам, че не ви е интересно как копам. Не го казвай как копам като цигани. Как копая. И така. Wizard. Magic. Опа. И последния. И кол. Някакво си тъпо. Така. И се върнахме. Чака малко Копам. И изкопам. И така. И да, и аз намерих един великолепен сервер. Да, аз вътре в този сервер съм такъв модератор. И... в колко кол има тук, бе? И така... И се спрем клип. И ето, че се върнахме и обрах тъпия кол. Не, тъпа як. И така... Така, аз сме да спирам клипа. Но чакайте малко да отида догоре. Така, рече е станало тъмно. Тук ли бях аз? Да. И така...